Здравей, България! Продължаваме с една тема, свързана с летище София. Доста обвинения си размениха БСП и ГЕРБ. БСП не успя да спре концесията. Само искам да припомня, че левицата внесе едно проекто решение. То не събра необходимия брой гласове, с което искат да се спре втория опит за концесия на летище София. Първата процедура беше спряна по време на служебното правителство на Огнян Герджиков. Преди да представя гостите, ще се опитам да нахвърлям съвсем набързо идеите. 15 милиона лева годишно ръст на концесионното плащане, вместо 10 милиона, колкото е било при първата процедура. Инвестиции 1 млрд 170 милиона предвидени. При предишната процедура 306 трябва да бъдат. Срока на концесията същия, 35 години. Да се изгради нов трети терминал до 10-та година. Това би трябвало да се заложи. Също разширяване на втория терминал и заложено едно авансово концесионно плащане от 550 милиона лева. На някои места пише, че те ще отидат за купуване на нови влакове в БДЖ. Други обаче оспорват, че това ще запише. Аз ви представям и гостите Николай Василев, Петър Мутафчиев. И двамата са изключително запознати и са навътре в темата, не само защото са бивши министри, ама и в момента следят в детайли какво ще случи. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Добро утро. Моля ви първо знам, че е трудно с две изречения, но съвсем накратко, ако е печелившо летището, защо се налага да се прави концесия, да се дава на концесия, кой ще има полза от това? Последните години такъв оттенък имат. Приватизация, концесия е негативен. Опущиха се наистина самите идеи за концесия и приватизация, но в случая, кое ще е по-хубаво, ако е на концесия? Моля ви да не давате такава оценка, че думата концесия винаги е мръсна дума. Не винаги, последните години. Не бих приел такова нещо. Нека да говорим не само за летищата, ако искате, а не за природни изкопаеми. Ние двамата всъщност сме концесионирали летищата в Бургас и Варна. Аз довърших процедурата като министъра. След мен министър Мутафчиев подписа договора. Защо трябва? Защото моята теза е в единия край, че държавата в пазарна икономика по принцип не трябва и не може да управлява търговски дружества. Тя се справя зле. Също така ние сме двамата министри, които построихме и терминал 2 на летище София. Откакто министър Мутафчиев накрая прерязва лентата, там почти нищо положително след това не е подобрено. Сутринта, като се събудих рано и гледах как давате по нова телевизия едни дупки в пътища, аз помислих, че снимате паркинга на летището наистина, защото той изглежда горе-долу така. Добре, с една дума, държавата е лош стопанин, тази теза е обобщена по този начин. И летището е много добро доказателство за това. Защо обаче БСП вижда толкова много негативи и имат страхове, дадени с следните сравнения? С Белградското летище много по-малко години, много повече пари влизат от концесия. Вчера това видях като сравнение. Значи, нека да започнем от там, откъдето завърши министър Василев. Аз не мога да се съглася, че виждате ли всичко, което е държавно, трябва да се зле управлява и трябва да го съответно приватизираме или концесионираме. Концесията е една много добра форма на публично-частно партньорство. Тогава, когато държавата не може да реализира конкретни свои проекти. И ние винаги сме подкрепили концесията в този смисъл. Но не можем да подкрепим, и аз лично също не мога да подкрепя, виждате ли, дайте да отдадеме определена услуга или дейност на концесия, за това, защото този, който е овластен, министъра или правителството да управлява държавната собственост, използва политически методи при управлението на една или друга едно или друго инфраструктурно предприятие и затова имаме неуспехи. Извинявайте, какъв е проблема и може ли някой да ми обясни защо, примерно, в една голяма корпорация може да се управлява от външни лица, където собственика е частна компания, а там, където собственика е държавна компания, не може да намери същите тези добре управляващи частни лица и да го предостави на тях и печалбата да идва изцяло в държавата, т.е. за всички български граждани. Така че, нека да се обърнем към един друг въпрос, но аз се надявам, че ще имаме възможност по-нататък да коментираме за него. Това е корпоративното управление и по какъв начин държавата използва това. Сега за концесията. За концесията конкретно, дали тези плюсове... Откъде идва споровете, казахте, нали, БСП спори по този въпрос. Споровете идват оттам, тъй като имаме вече две процедури, вие сам казахте. Това е втория етап, втора серия от намерение за концесиониране на летище София. Вие установихте ли каква голяма разлика има между условията при първите концесии до... Милиона, 170, така, изведнъж и втори. Значи, годишно.
Най-малкото опозицията имаше право, когато оспорваше условията на тази първа концесия. С условията за втората концесия и самото правителство каза, ние тогава не бяхме си догледали нещата. Какво искате да кажете, че кума трета процедура може да ангажиментите да са още по-добре? Ами когато няма откритост, защото големия проблем идва от това. В новия закон 2008 година категорично правителството прие и каза, всички процедури трябва да бъдат открити и прозрачни. Това е, струва ми се, в член 1, нали така беше? Когато няма откритост и прозрачност, когато не е ясно при какви условия, когато се казва, ние не можем да ви предоставим икономическия и финансов анализ, винаги се пораждат съмнения. Добре, господин Василев, този анализ защо се пази в тайна, на което се възразява? И дайте плюсовете, ако смятате, че има наистина този път безспорни плюсове. Значи аз също не знам какъв анализ се пази в тайна, но според мен процедурата изглежда професионално добре подготвена. Значи вижте за какви огромни цифри става дума. Първоначално концесионно еднократно възнаграждение от над половин милиард лева. Да. Нали може първото да се представите? Плащане предварително. Става дума за огромна сума, която сега ще дойде в бюджета на държавата, не след 100 години. Второ, не знам дали нашите зрители знаят какво са 600 милиона евро, което е минималният инвестиционен ангажимент. Когато построихме терминал 2 на летището, според мен той струваше около 110 милиона евро. Представете си сега какви терминали, какви чудеса могат да се построят с 600 милиона евро. За 35 години може да се удължи за 47, казва. Ами това е стандартно, значи не може да очаквате някой да построи за 1 милиард лева терминал и да върне концесията след 2 години. Обаче те казват така, Белград искат за 25 години, т.е. за по-малък срок, 732 милиона, а ние 600 милиона за до 47 години. Значи, вижте, това не са много коректни сравнения. Сега ние с вас не сме толкова запознати с концесията на Белград. Въпросът е, че това са минимални изисквания и никой не пречи да дойде един световен западен оператор и да предложи 3 милиарда инвестиции. Това никой не още му пречи. Още повече да предложи. Ами ако той прецени, че летището ще има много голям ръст на пътниците, което аз лично очаквам да се случи, може и без държавата да изисква от него, той да построи още по-големи терминали и повече писти. Това е напълно възможно. Дай Боже, така да стане. Тоест за вас условията са добри, не трябва да се пропуска този момент. За мен въпросът е принципен. Значи тук с министър Мутафчиев очевидно сме били от различни политически спектри и не може да сме на едно мнение. Да. За мен въпросът е принципен. Летищата е по-добре да бъдат концесионирани с модерни световни оператори, отколкото с тях да се оправя държавата. Сега моят въпрос, към който смята, че държавата добре се оправя, нека да отиде сега на летището и да ми каже харесва ли му или не. Аз се срамувам. Не може по този начин да поставяме въпроса. По този начин го поставя. Значи, когато управляваш нещо зле и да кажеш, ето, то се управлява зле, затова трябва да го дадем на някой. Ама аз това не е теза. Нещото може да се управлява много по-добре, господин министър, и на вас да ви хареса, когато сте на летище в София, когато има един добър менеджмент, включително назначен от българската държава. Той е менеджер. Какви са неговите ангажименти? Значи, вижте, може да се върнем към годините на социализма и да питаме държавата, защо не можа по-добре да управлява всичко това, което е държавно, и да бъдем по-богати от Западна Германия. Очевидно, живота показва, че не можем. И тук изобщо... по този въпрос, но съгласие няма да стигнете, няма да го и търсите. Кажете обаче с една. Вие твърдите ли, господин Мутафчиев, че има тук такава схема, при която от сега да е ясно, че къде го видях, че турска компания ще спечели. Не, аз не мога да твърдя такова нещо, но искам да ви кажа едно. Когато няма точно прозрачност и откритост, може да има всякакви съмнения. И това е проблема на управляващите. Обществен интерес, да, значи, вижте, когато ние започнахме и говорихме за приватизацията на БМФ, нали, първо се направи един много сериозен анализ, то Василев е в течение на въпроса. След това ние направихме една стратегия, в която участваха всички, включително и Народното събрание. За да се знае ясно и открито. И това беше първата сделка, с която влезнаха 400 милиона в... Като добър пример ли я давате? И за вижте какво давам като добър пример за... Се спори към взаимоотношенията, да. За взаимоотношенията между държава, общество, парламент и така нататък. Включително и синдикати. Тогава синдикатите пряко участваха в това. Но добре, да се върнем на концесията. Да се върнем на концесията. Тук спора кой е? Веднъж ни е предложена една рамка. Ние казвахме тогава, тази рамка е малка, тя не е добър, анализа не е добър. Предлага се втори вариант, който се вижда, че при първия вариант ние сме били прави. В това, че се съмнявахме, че бяха много ниски параметри. Добре, притискат ни за времето, господин Василев. За мен концесията е много положителна и аз пожелавам на Министерството да не се притеснява от критики, справедливи или не, а по-скоро да си свърши работата и когато накрая има една прозрачна и успешна сделка, вие ще видите след 10 години на какво ще прилича летище София с новия терминал. Много по-добре от сега.
Много ви благодаря. Двете гледни точки. Какво ще се случи? В крайна сметка управляващите ще решат. А пък за ползите да носите прав. Само една дума, ако ми позволите. И нека наистина да вървим към добрите практики. При концесионирането това ще ни доведе до резултата, който говорим, Николай Василев. В Бургас и Варна резултата е добър. Да, добре. Може да се каже, но искам да ви кажа нещо. Вижте какво става в Пловдив. Значи, обявяваме концесията на София. В момента има съмнение дали ще се подпише договор. Правителството трябва да мисли по този въпрос. Първо, тактически да си свърши задачата по концесията на едното летище и тогава да обявява второ, защото в противен случай интересите се сблъскват. Много ви благодаря, Николай Василев, Петър Мутафчиев, наши гости. Ние продължаваме след малко.